Ще извадим на това е тази част, извадим на страшни номера. И всяко участва. Христо, не иска на стилиста. Така. Номерът е 0, 2 осмици, още 3 осмици и още 3 осмици. Да видим сега. Какво? Той ми затвори веднага. Важното завърши, нещо не става. Той ми затваря веднага. Яри следващия номер, хора. И така, хора, сега звъним на японски номер. Да видим. Който е 098 4. Я да видим сега. Да вдигне. Так не може да бъде осъществен. Разговор не може да бъде осъществен. Тогава следващия номер да преминаваме. Ето го. Следващия номер е 10 шестици. Разговорът не може да бъде Не мога да бъде осъществен. Ще пробваме на 666 номера надява, ама то няма дигне. Избраният номер е грешен или непълен. Изстрелване. Добре, следващия номер. Така, следващите 3 девятки. Избраният номер е грешен или непълен. Няма такъв. Колко осмици бе? На него вдига, бе? На него вдига. 50. Я? 50, бе. Колко осмици, бе? Колко осмици, бе? Колко осмици са ти, бе, мале? Дано да съм го объркал. Добре, да го спра на пауза, Ваня каре. Звъни, бе. 3-4 бар динар. Какво? Sorry, there's no more room to record voice messages. Ало? What? 3-4 бар динар, бе. Какво? Май съм объркал осмиците. Sorry, there's no more room to record voice messages. Май съм объркал осмиците. Сега ще се върна, хора. Така, хора, звъни, бе. Да видим. Обаждането завърши. Моля? Той даже не ми вдига. Кирил, да не се каже пълен провал, бе. Ще видя следващия номер. Следващия номер е 088, 3 щици и накрая 4 щици. Сега видим дали ще дигне. Какво? Комуниста ли? Какъв този номер, бе? Гробът на гроба на комуниста. What?
Какъв гроб, бе? Гробът на комуниста. Боже, какво е това чудо? Боже мой. Гробът на комуниста. Не. Я го сега вдигни. Избраният номер не отговаря. Не отговаря. Опитайте по-късно. Буквално тук пише гробът на комуниста. Please try again later. Не. Избраният Така, следващия номер е... Вратата? Вратата ми се мръдна сама. Това не е на добре. Вратата ми се мръдна сама. Не, това... Не са... Просто това не е шега. Наистина. Вратата е на там. Сега не мога да обърна. Ако сега не ми вярвате, сега ще я обърна даже. Лаптопа ще го обърна даже към вратата. Тая врата се помръдна много малко. Те от само себе си са мръдна. Не. Вече ме е страх. Много ме е страх вече. Мале, точно. Така номера е. Номерът е 028 765 4321. Дай да приключваме по-бързо, че умирам тук в страх. Та врата... телефонът на абоната в момента е изключен и... Изключен е. Та врата... Май ще съм рип тук. В този видео. Дано да оцеля... тук. Очаква да падне нещо като го газвам ти. Да, следващия номер. Тая врата. Просто няма да я коментирам. Ужас. Следващия номер е 09877 и накрая 4 седмици. Айде да видим. Набира. Вдигна. Най-после вдигна. Айде, то забър предпоследен, един да намерим последен. Може пък накрая стане интересно видеото. Тая врата... Как се побърза направо. Дано да не се мърда повече тая врата. Пожелайте ми да оцелия, че не знам какво ще се случи се. Направо го трябва този номер. Гробът на комуниста направо. Като го прочех направо се вкамених. И по същия начин от вратата се вкамених. Дайте с последния номер. Следващия номер е 089 913 913 и 213 накрая. Звъни ме. За последно, че ме страх, искам да го приключа, не мога повече хора. Врати тук са мърдат леко. Вратата са мърда леко, не мога. Какво се прави? Не ме е до танцуване, страх ме. избраният номер не отговаря. Този го изтри и като обеща гръбът на комуниста, дед пише, ще го наберем за последно и край си видео, че не мога повече. Че тук че не съм казал, че тук има пара
че имам паранормално явление, честно. Че ако заради с умра, има може паранормално явление, не знам. Направо ще се гръмна. Май няма да дигне той, ма. Няма да дигне. И по-хубаво. Избраният номер не отговаря. Моля, опитайте по-късно. Вече почвам да се въвърцам, защото тук някой има буквално. Зарта, май може да повярвам на тези номера, че са пърканати. Този дето му зъна, като правихме в насил канал, бъде с по телефона на този номер. Представя се да е тук той намали от някъде. Добре, това беше хора видеото, абонирайте за канала, обединете видеото и ударете камбаката и дано да имам следващи видеа и дано съм жив след това. Айде, чао от мен!